Той има родители, но е изоставен, на 3 годинки е бил, когато са го оставили в дома. Майка му не го е виждала изобщо. Баща му е ходил. Носил му е вафлички, на което много се е радвал той, като е бил малък, но до там. Взех го, докато учеше, идваше събота и неделя. Назначих го на 14 часа там, колкото има право. Много често и кмета се обаждаше на Враца, което звучи много добре, че се интересуват от тия деца. Къде са, как са. И като завърши училище, окончателно го назначих на работа. В график е 2 на 2. Има моменти, когато имаме повече работа и остава да спи тук в базата. Иначе в София ходи. Да, пуши, но не е пушач, който закровел пушач. Не пие, към чашката не посяга. И бих призовала и другите деца да са такива, не да се бият, да... На 14 февруари ли ще ходиш там или? Не знам, още нищо не сме решили за 14. Ти да се не срамуваш сега, да чакаш тя да поеме нещата. Не. Ти за си поемаш нещата ти. Да. Ще не съм решил къде, какво, що, но ще измисля нещо. И никаква женитба. Не. Да не ме изненадаш. Не. Не, това в никакъв случай не трябва да става до поне 3-4 години, докато как сме се разбрали да се стъпиш на краката. Ще рано. И тогава вече. А как реагира другата мацка? Нищо. Тя знае ли, че ти имаш нова приятелка? Не.
Ама сега не ходиш при нея вече. Не хода. Окончателно. Окончателно отдавна не ходя при нея. Да не въртиш двойна игра. Не. Но на 14 ти правя графика да почиваш, обещавам ти от сега. Добре. Ако трябва, ще работя вместо теб. Добре. И те пускам. Но искам да ме запознаеш с те. Ще ви запозная. Или тук, или по-близко вкъщи на гости ще ми я наведеш. Може да. Ще видим по-напред. И така. Тя видя ли ти новата стая? Не бързай да я показваш. Си не бързо. Защото понекога, като се избърза, нали, знаеш, че стават разочарования. Аз не искам да се разочароваш. Да. Още бех малък в дома и често влизах в кухнята в дома. И така покрай готвачките и персонала в дома се научих да малко по малко най-поне важните неща да готвя. Имало случаи в дома, когато някоя готвачка се разболе и няма кой да я замести. Аз така вече бех в години 15-16 години и готвих за 70 деца. Примерно елементарно меню. Примерно спомням си един случай, както готвачката беше болна с висока температура и тя си отиде, нали, в къщи и директорката му остави мен да намерят човек. И аз готвих на децата супа пиле и боб яхния. И бяха много доволни. И така, в продължение на 5-6 години, влизах в кухнята. Да помагам на готвачките. И оттам насетне се записах в техникума в Враца и завърших кулинарство, готвач в Събора. Мога да кажа, че от дома децата, които идваха тук, специално от Враца, има потенциал в много от децата. И стига да има кой да им подаде ръка, те няма да останат уличници и бандити. Но от дома, ако излезат и като няма къде да отидат, улицата, знаете, че... Моята мечта е да се реализирам и да стане един известен готвач, някой известен хотел, например, някъде по морето. Така общо взето да ме знаят хората като готвач.